идея е, че е много добър срещу асасини. Точно така, той може да инстандафирне и да убият асасина. Да. И дори Физ, който принципно е много труден за убиване, няма нито зония да може да пусне. 3 секунди са преостачени, за да бърнеш с Куиши Физ. И след това има и Сайлънс. Да. Виждаме Кейтлин. Кейтлин Зайра, тя е доста популярна линия, принципно. И Лисандра, може би. Мисля, че отбора на Dark Passage ще сменят линиите, защото Кейтлин е, може би, най-добрия герой за слаб лейн. Може дори да го... Аз си представям, че Dark Passage ще очакват слапа на мид и ще пратят и техния ботлейн на мид. И лейнови са нормални, просто разменени. Тук много ми харесва тим композицията на KOB, имат невероятен енгейдж. Но от друга страна... Всеки може да енгейджа. Да, и... Не знам сега. Предадох. Речковете. От друга страна, отборът на Dark Passage имат невероятен кънтър енгейдж с Зайра, с Лисандра. Доста интересно ще стане. Но като цяло енгейджа на гърците е доста по-хубав. На сърбите. На сърбите. На сърбите. Извинявам се. Много ги въркам. То заради музика. Да. Лисандра за Фафавиус, Вай за Риоста, Физ за Наро, Кейтлин за Холи Феникс и Зайра за Холи Тут. От другата страна за Инкс и Ориана, Аш за Сайна, Фир за Шми, Малфайт за Зека и Ноктърн за Као-Джи-Джи. Как мислиш, че е матчъп Лисандра-Ориана? Ами аз не мисля, че ще има Лисандра Ориана. Не мисля, че ще има, може би, долу Физ срещу Ориана. Да, да, да. Орианата отново е с бариера, да, което е добре. Ами да видим колко ще помогне. Интересно ми е наистина срещу Физ. Мисля, че по логиката на както се шътдаунва Касадин по същия начин, защото и Физ е меле, по същия начин мога да шътдаунеш и Физ. Да, но тези неща са някакси много ясни. Dark Passage са доста напреднал отбор, знаят как стоят работите и предполагам, че очакват такъв слаб и ще каунтър слабнат. Ами, играта на лардове мисля, че ще реши това, защото който отбор успее да ларне по-добре и види на къде отиват линиите, ще може да реагира по този начин. Ами, двата отбора имат не лош лево едно, Dark Passage имат рут от Зайра, може би евентуално Playful Trickster от Fizz за Slow. Имат малко демидж. Докато отбора на Као и Сопи е доста танки. Фронтлайна, Малфайт и Ноктърн. Забележи само Орианата за Кленс в последната секунда. Ами аз не мисля, че ще му помогне този Кленс. Не го разбирам този Кленс, защото... Маха ли рибата? Не мисля, че маха, както и на Вайлдрайва. Не маха и на Вайлдрайва. VBOX7.com ви пожелава приятно гледане. Аз не виждам какво... Може би само на Лисандра. Лисандра ултимейта. Но не мисля, че е оптимално, защото ако отида на мид, ще му бъде много тежко. Наро играе с Ignite Teleport. Това са мъни, които нашумяха доста в последно време в Корея. Ами всъщност в Корея в момента си играе с флаш, флаш, защото да. Можеш Playful Trickster да флашиш и да направиш демидж за точно така. Да. Което ти дава бонус рейндж. Но телепорта може да много килва да направи в early game. И така, вече сме в играта. Този млад сърбин в публиката, само крещи. Както играчите казаха, това бил брата на Оцелоте. И двата мидлейнера тръгват с фласки Колби, което е малко старо вече, но все още се използва за ресъстейна. Аз мисля, че Доран Ринг може би е от по-оптималните варианти.
Много малко хора вече почват на Мана Реген. Точно срещу Фисти трябва, може би, тъй като Регена, тъй като неговия уин е доста голям. Но въпреки това аз мисля, че началните левели, ако особено Рианата, ако левел над Шилда си на левел 2, може много добре да трейдва. Но от друга страна Ларна... тя няма офенсив, няма офенсив са Монар. Турски отбор Ларна, червения, червения бъф на Purple Team. Cowboys Опи отново събира в долната част на картата. Има топка и вижен в този храст. Обича да пингват обаче. Обича да пингват. Ами, тези лардове не мисля, че са достатъчни, за да се видят къде от тия твинията. О, стана... И това е first blood. Какво? Какво правеше там Зайрата? Зайра може би отиде да ларне. Тя пей чек на пуша, нямаше нужда да влиза в него. И това е first blood за Сърбия. Орианата взима first blood и взима Дордан Ринг вече. На фишта му е доста по-трудно. Отново Сърбия успява да вземе first blood доста рано в играта. И тук, ето, както казах, очакваме слаб. Единствено, също така е много лошо за отбора на Dark Passage, че Вайе беше принудена да смайтне. Докато Nocturne не е, той ще има първия потенциален ганг, ако реши да го направи. Още повече, че на топ няма да има лардове и за двата лейнера и мисля, че ще бъде най-лесният ганг там. По принцип, Лисандра е... Не е лесно да убиеш. Не е лесно, обаче... Не е невъзможно, може да се бейтне. Нокторна е доста бърз със своето кил, след това има спелшилд. На мисля, вече турски отбор пушва изключително много, докато сърбите предпочитат да фризнат ботлейн, за да може аж да фарми. Според мен Нокторна, ако отиде на мид, няма да имат никакъв проблем да дефенднат. Нокторна е един от най-добрите джунглери за такава ситуация, има страхотен уефклиер. А Юриана сега е доста по-напред заради фърсблуда. Демиджа е повече. Аз мисля, че ще могат да държат линията изключително дълго време. Аз мисля, че дори могат да убият Зайра, тъй като тя няма флаш. Зайра няма флаш, но пък имат от двете страни на около лардове. Ноктър няма как да им влезе. И сега Ноктър се запътва на топ лейн. Нека да видим какво става. Няма вижън за Fabulous. Той не знае, че Ноктър е там. И ще видим ганг. Да видим. И все пак оцеля. Оцеля, но... Мисля, че можеше да го изиграват малко по-добре. Можеше Ноктър просто да чака по-надолу. Точно така. И да флашне с фир след него и да го убие. Ботлейн Фис е изключително прежерът. Има 6 CS срещу 13 за Орианът, така че Орианът се справя. Лошото е, че той дори не взима всички експириенс. Това е по-важното. Докато Орианът се справя сравнително добре, кулата и вече е на половината. Тук беше полната на половина. Той има състейн, няма да е проблем. Има състейн, има и шут. И пауза. Явно има някакъв проблем с отборите. Ами, нека да видим всъщност, а проблем вече на топ лейн ще бъде на Лисандра, защото тя беше принудена да се върне, но... Ами тя си взе ларата, взе още един дора. Да. Мен ми е интересно, че Малфайта и Ноктърна не решиха да пушнат линията до кулата и тя ще загуби адски ново. Ще загуби доста, действително. Защото сега тя ще се върне преди линията да е пушната и ще бъде с адвантаж над Малфайта. Малфайт все пак е с телепорт, той може да се възползва това и се телепортира на своя лейн. Да, но аз мисля, че все пак това ще бъде пак предимство за отбора на Dark Passage, защото няма да може да кънтър да телепортне след Физа. Физа, точно така. И отново сме в играта. Мисля, че Нокторна трябва да се запъти. Нокторна трябва да се запъти към мидлейна, защото кулата, да, прави го, много скоро ще падне. Сега ще могат да я държат доста повече. Нокторна дойде на мидлейн, ще уефлият.
Да, те с нокта наистина могат да държат адски много. Това е долу, така че лейновете в момента станаха 1-2-2. Интересно да ви... Ви се опита да направи ганг, но се отказа. Имат доста демидж, ако успеят да хванат някого... Действително ще умрат доста бързо, Физ бра изключително много демидж. Има и Игнайта, ако хванат Фидъл, мисля, че може да умре точно на много бързо, точно така. А успя да пъшнат лева до самата кула, докато на мид, това няма как да се случи. Ноктърн отива пак да фарми. В момента, въпреки фърсбуда, виждаме една доста пасивна, смея да кажа, игра, която ще се отвори след като... Ами, тази игра е доста важна, тъй като победителя се класира със сигурност, да, със сигурност за извън групата, което е много важно. Мисля, че играта ще се отвори много след като Ноктърн стане 6-ти левел. Физ също на 6-ти левел и Вай ще потърсят някакъв скил. Да, освен това мисля, че Митца турата ще падне доста скоро. Предполагам, че те искат да го бутнат и след това да върнат лейновете нормално. На ботлейна също хубавото остана доста малко. Да, мисля, че са доста равни като кръв колите. На мид кулата е на 567, на бот кулата е на 726, има леко... Мафайт в този момент ползва се от телепорт на топ лейн. Ноктърн тук много демидж направя на Кейт, да видиме! Е, това ще е кил за Холи Феникс. Мисля, че тук Као Джиджи не го изигра и добре. Сега Фабилас. Страхотна мапа вера с Фабилас. Видя, че е възможно да отида на мид да вземе фри кил. Мисля, и го направи. Тук не прецениха демиджа си. Ами Ориана имаше клиент, който не помогна. Орианата нямаше ултимат. Сега Вай има аут, Ноктърн още е 5-ти левел. Орианта също няма 6-ти левел, мисля, че тук могат да почнат по-агресивно да играят. Кулата на мид. Физ се връща на мид. Кулата на мид падна. Е, в момента Физ може да играе доста агресивно срещу Ориана. Ами Ориана няма бариера, няма и кленс. Който няма да ѝ помогне особено, но... Има малко Magic Resist, но не мисля, че ще е достатъчен. Взима своя Steam Buff. Мисля, че плея на мид беше малко, може би... Форснат. Сега са малко назад. И Ветхирит се взели с Слабия Сорд. Сега очаквам да има някакъв генк на бот, тъй като Вай много лесно мога да локне Фидъл или Аши да я убият с Зайра и Кейтлин. В същото време Лисандра вече има 15 CS преднина плюс 1 кил. И може много лесно да пъшва на кула Малфайта, което е много добре знае, защото той не може да взима целият крип на кула. Лисандра е взела 3 Дорна Ринга и Негатрон Клоук. Тя може да полква изключително много, няма проблем с маната. Ви се насочва на топ. Дали искат да го дайвнат с Малфайта? Напълно възможно е. Той не е на много, те ще му направят достатъчно демидж. Да. По-важно ще го локнат за изключително много време. Ноктърн надолу. И тук може би ще размърдат по един кил. Фиса се телепортира. Рилата беше блокната. Още но един кил. Това е кил за Наро. И оп, 2 кила. 3 кила за Dark Passage. Доста сериозно предимство взеха. Казват. Вече имат 3000 голд. Ашето взе Кейтлин. И Зайра успя да убие Аш. И все пак не мисля, че е въртът. Сега ще загубят. Ще загуби много CS. Аж на кулата. Но вече взеха 2 кули, 4 кило присъедини. Само на 9-та минута разликата е близо 4000 гол. Ами Личист, кой е по-опитният отбор? Може би беше очаквано. Те имах много силен 6-ти лево всичките
от отбора на Dark Passage, те се възползваха по най-добрия начин от това. Интересно, истин да очаквах Nocturne да енгейджна първо, но... Ами те убиха... Убих Fiddle Sticks доста лесно на ботлейн. Fiddle умря, да. Доста лесно. Хубавото на висващо Fiddle е, че тя като го енгейджна, той наистина няма какво да направи. Не може да е фирне, не може да е санасне, докато тя чарджва. Забелязваме, че Кейтлин е взел Фейдж. Това е предмет, който доста нашумя в последно време за AD Carry. Да, на Кейт е изключително силен заради, тя може да абюсва нейния рейндж по доста, смея да кажа, брутален начин с Фейджа, заради мувен спида, който получава. Интересно, интересен ултимат. Малък полк по-скоро. Не му направи почти нищо. Нищо не му направи много. А сега няма да мога да контестна Дракона поради тази причина. Все пак отиват на там. Сръбски отбор, но може би осъзнах, че вече е прекалено късно. И това е първият дракон за отбора на Dark Passage. Физ за Шин и сега става изключително опасен. Физ почти има... Бластинг, он той почти има Лич Бейн. Физ в момента, който направи Лич Бейн, бърста му ще стане изключително голям. Ти като един също така физ плеер, какво харесва ли ти този герой? Ами, и ситуация би го взел. И на невероятен ганг на ботлейн. Аж беше бърста за секунди, Fiddle също ще умре. Нови 2 кила за отбора на Dark Passage. Малфайт се телепортира, но твърде късно, няма какво да направи. Отново изключително координиран Dark Passage, личи си, че са по-опитния отбор. За Fizz, в момента Fizz може да се пиква гърдо във всяка ситуация. Винаги искаш да убиеш керито на enemy отбора. Той култира голяма част от героите на мид, Ари и Ориана може да ги убива изключително лесно. Ето отново Наро. Отказа. Върна се. Има игра между мидовете. Но когато Физът ти е на същия CS като Ориана, това е много лошо. Принципно Физът от героите, които гледат по-скоро да правят плейове, килове и фарме, може би на по-задна страна го оставят. Наистина не им е чак толкова нужен. Но вече всичките линии изостават. Виждаме 30 CS близо разлика на топ. Дори Физ се дърпа с 10 CS на Ториана. Близо 20 CS разлика на Кейтлин. Ами това е нормално с оглед на киловете, които взеха. Всички такива бяха на дълги вълни, те дайвяха с вълни. Така лейнерите загубиха много фарм и експириенс. Още един симбъф е Данайна в полза на Наро. Но сега хубав ултимат. Е, Физ, ето видяхме Пиера от Фидъл колко е сега, да видим дали ще могат да убият. Ви преследват Наро и това е даунфил. Много изиграно, върнаха се. Малко, но са още много такива плейове трябва да направят. В момента са 5000 голд назад. Въпреки той с дабл кил. Но видяхме силата на Fiddle Stick срещу Физ. Този енгейдж, за който говорихме на сръбски отбор. Аж много беше фаната. И това е нов кил за отбора на Dark Passage. Тази Зайра е 3-1-5, вече има Бутуш. Руби Сайдстон и Киндъл Джем. Аз мисля, че Ашто беше много лош хваната от ето на Зайра. Ако може би не го беше хванала, имаше шанс да убие Кейтлин. Може би да. Кейтлин все пак няма бариера. Кейтлин вече... Дали ще видим Trinity Force от Кейтлин? Не вярвам. На мен ще ми е лично много интересно да го видя това. Аз все пак има... Плашва. И това ще е кил върху Као. Много... О, сега. Ще бъде ли Дайна Тинкс? Да. И сега Наро в лоша позиция. Този фиер. Ще остават кила на Сайна. Правилно решение според мен. Да. Сега аз ще има своя Infinity Edge. И стрела! Оцелва! Но няма фол. Има ли фол? Тази стрела
беше малко пресирана през факта, че нямаше как да фолуапне. Малфай беше доста далеч. Той нямаше илд през това. Нямаше илда. Ориан завърши своя тин, докато Физ вече има личбейн и става изключително силен. Той може да убие абсолютно всеки едно фано. Точно така. От друга страна Лисандра е направила Абисал, който ще помогне на Физ да убива още по-лесно. Да. И ще направи изключителна танки, да може да влиза вътре в отбора. Тя вече има три Дора ринга, Меркюри, Трец и Абисал Скиптър. Това е доста Magic Resist. Над 100 Magic Resist. 117 Magic Resist. 117 Magic Resist. На 15-та минута, докато Орианата има само 111 Ability Power. Ами, мисля, че аз ще трябва да убива Александра, не виждам кой друг ще успее. Според мен отбора на KOP трябва да опитат да направят някакви пикупове с Malphite ult-а, с Орианата, с стрелата на Аш. Както казахме, имат много силен енгейдж. Не мисля, че още трябва да се пробва да правят тимфайт. Много, много са назад, за да го направят. И трябва, може би, да инвестират малко повече пинк-лордове. И сега Наро отдевне Аш. Холи топ отива при него. Пинк-лордва, за да е сигурен, че няма вижън. Виждаме доста лардове в синята джунгла на сърбите. От друга страна Заря има Оракъл, докато мисля, че да погледна Фидлстик няма Оракъл. И това е огромно предимство. Стрелата размира столи Феникс. Тази стрела милиметри. Но тир 2 кулата ще падне бот. Сега Зайра е хваната от Малфайт. Хвана. Всъщност, кой кого фана? Браво на Холи Феникс! Време е Ностер, но това! Това Файверас! Наро убива Зека! Е, 2 за 0. Аше беше много лошо фаната. Фидо също ще умре. 4 за 0 за Dark Passage. Много е добро движението на турския отбор, трябва да го отбележим. Погледни само, имат близост до тяхната база цели 4 ларда. Изчистиха абсолютно всички лардове в тази зона. За 17 минути те вече борят с почти 10 000 голд, което е ужасно много. Да, представят се изключително силно. Ами, не случайно са фаворита за спечелване на Балканската лига. Да. Всеки един отбор, който иска да ги победи, трябва да даде повече от 100%, според мен. В момента са изключително назад отбора на KOP. Трябва да пробва да търтълнат, но не виждам как ще стане също този отбор. Сега на синия бъв, предполагам, ще си го вземат. Не, Наро го открадна. Стрела, имаше опит стрела. Шарана ги на игра сериозно. Завърши своето Infinity Edge Кейтлин. Все още има Zeal и Fage. Няма да видим Trinity Force. Ами, ще видиме. Може и да го видиме. Мисля, че са в такава ситуация, в която той наистина може да си го позволи. Аз го пожелая. Fizz вече има Armguard. Завърши твоя Sorcerer's Shoes. Демиджът му се увеличава. Да, в същото време Ориана дори не е започнала своя втори айтем, а както знаем е... Сега купи Blasting Wand. Мисля, че Зайра се справя изключително добре да лардва и да делардва енемито. Много им е трудно да се справя. Само виж колко е смело тази Зайра, тя сама отива и полква Аши Малфай. И се бие срещу и те бягат. Аши Малфай, да. Те нямат начин да деларнат това. Колко ти мат! Холи Феникс се фанат! 2 кило за Сърбия! Папалерус! Папалерус ще умре! 3 кило за Сърбия! Браво! В същото време Физ... Физ пушва ботлейн! Кулата може би ще падне!
много, много добър ултимат на Зека. Хвана трима човека, неговия отбор фоллъпна страхотно и взеха три. И въпреки това те са с над 10 000 гол от разлика. Да, но това е начинът. Това е единствено начин, да се върнат да играта. Да хващат отделни хора и да ги убиват. Следващия път, ако успеят да направят това още веднъж, може би ще успеят да вземат и Барон. И може би първите коли, които ще върнат, ще върнат голяма част от голода обратно. Така... 2400 гол от разлика в Еди Керит, 2000 гол от на мид. Почти всеки води с 2000 гол от над директния си опонент. Виждаме, че Кейтин има близо 70 CS преднина, предтаж. Ами след като се бутат всички кули на нея, е доста по-лесно да фарми вижена за отбора на Сърбия е денайнат. Кейтин буквално фарми спокойно. Да. Не му е слаб фарма. Да, вярно, наистина. Не му е слаб фарма на Кейтин. Впечатленията за Холи Феникс. Това е един доста млад играч. Ами той е само на 16. Той нямаше възможност да участва на International Wildcard, тъй като няма 17 години, там има restriction. Доста хора го хвалят, казват, че той е звездата на турския отбор. И действително той играе доста внимателно. На моменти е може би малко по-агресивен, отколкото трябва. Да, но за сметка на това, колкото и да е агресивен, агресията му е доста добре направена и премерена. Точно. Хубавото за турския отбор е, че двата им соло лейнера и керито някакси успяват да раздърват фарма и киловете, което и тримата праща напред. Сега енгейдж на Фабилъс. И стрела, той е флашна. Много, много добра игра от Фабилъс. И сега Реалстъл минава отзад. Дали ще фланка на отбора? Погледни само колко ларда. Наро вече бута инхибитър. Той има телепорт, може да си го позволи. И това ще е Барон. Много добре е изиграно от отбора на Dark Passage. Фис взе кула на инхибитор и примами целият отбор на сърбите да се върнат. А същото време отбора на Dark Passage има 3 Барон. Това също им... Това е толкова лесно го правят, защото погледни джунглата, те имат толкова много лардове. Също ботлейна е толкова пушнат. О, Холи Феникс, ваще инкси! Още един удар! О, червения бъв! Това е толкова рядко да виждаме AD Carry-то на един отбор да играе... Да бърства Орианата! Да бърства, да, AD, да апа мида на другия. Но тя може да си го позволи толкова напред. Просто напред, Холи Феникс. Наро се бие ново в 3! Ще умре обаче, въпреки това взе малко кръв на Зека, почти го бърсна. Да. Интересно наистина. Наро вече има своя Hourglass, телепорта му все още ъп. Интересно ми е какво ли ще направи Holy Phoenix. Много искаш Trinity Force, нали? Искам много да видя Trinity Force. Наистина този пред момента е изключително силен. Още една кула пала. Зека гони в Холи Феникс, стрела за него! Стрелата оцелва, но няма фол. Няма кой да го фол. Той има дори кленс. И просто ще тръгне. Даже... Наро се портва! О, грешка на Наро! Пак от панака. Инкс е убит, Наро не може да умре. Павилос с гръб! Наро умира в същото време. Аш умира дабл кил за Лисандра. Кейтин на хваната. Успява да кайтне назад. И... Умира Шми. Това Павел Зоня. Ултимейт. Дабл кил за Холи Феникс. Кил и за Роста. Ейс. 4-1. Страхотно изигран тимфайт. Кейтин тук успя да повлече двама човека. Поне в крайна сметка оцеля дори без своя кленс. Виждаме колко трудно се убива Лисандър с Тридора, Ринга, Зоня, Абисъл и Меркюри Трец. Да, също така и Фиса супер много време забави, да. Ги забави. Даже си използваха ултимата на Фидъл само за Физа. За момент си помислих, че сръбският отбор ще печели файта. И следващия момент всичко се промени.
И това са всичките инър тауъри свалени. Мисля, че следващия пъш ще бъде финалния за отбора на Дарик. Разликата в гола вече е 17 000 на 24-та минута. Много добра игра на турски отбор и Trinity Force за Кейтлин. Вашите аплодисменти за Trinity Force. Tons of damage. Ето, слушат ме хората, както виждаш, знаят кой е най-хубавият айтем в играта. Може би ще купат за последни турски отбори и ще се запътят към финален пуш. Те кули няма, така че имат 3 свободни инхибитора. Наистина не виждам какво толкова биха могли... Просто виж колко бърз да. Този Кейтлин. Ами аз не мисля, че могат да е бърз, но нямат демиджа да го направят. Ай, все пак Trinity Force дава доста кръв. Да. Просто Орианата буквално няма демидж. Оряна на 25-та минута с един айтем е наистина много лош. Виждаме предината на Кейтлин на Таш вече... Има 1700 голд Оряна за Нидеси Ларчрот, но няма как да го тира да го купи. Папа Вилас. Тук... Наро отново е на ботлейн и чака. Този ултимат за половината кръв на Инкси и той трябва да се прибере. Все пак ще купи своя Ларчрот. Мисля, че отбора на Дарк Посан ще играе сейф тук и ще свали трите инхибитора. Аз не мисля, че сърбите да имат какво да губят, трябва да се бият за този инхибитор. И аз така мисля, на двете кули нямат абсолютно никакъв шанс. Но ще е много трудно да енгейджнат. Ето от Димат, Лисандра... Много добре се лутна, направи доста демидж. Рибата пропуска. 2 кила за Дарк Пасрич. Дабл кил за Наро. Трипл кил за... Не, трипл кил за Наро. Кейтлин е жадна за килове. Мисля, че ще седи и ще ги чака. Няма да им даде да минат. Това е третия инхибитор. Кленс. Не успява да убие никой, но... С три инхибитора разсвалени, мисля, че... отбора на сърбите за най-голяма моя жалост нямат никакъв шанс. Все пак те ще играят сейф. Не искат да правят още грешки. Пикъпа на отбора на Сърбия доста силен. Ами мисля, че ще се бекнат и на следващия път ще приключат с супер миньоните. С супер миньоните няма да имат никакъв, те вече са тук. Физ мога да отиде и да убие някой всяко време. Кейтлин завърши в своя ласо изпър. Вече има 3 големи предмета на 28 минута. 6-2-8, 257 фарм. Невероятна игра за Холи Феникс. Да, също така може да отбележим, че на Физ въобще не му е слаб фарма за Физ. Слаб ти е фарма. Физ завърши своя бой став. Някой ще умре. Но пък Ориана завърши своята шапка. Е, успя да направи два айтема за управление. Но наистина играта беше... Просто самото начало отиде в полза на Дарк Пасаж. Много добри плейове, направиха 4... След 6 лева много добре се придвижваха дайвата. Да, направиха 4 кила в рамките на само на 2 минути. И оттам сноуболнаха много. Те найнеха много и фарма на сръбския отбор. Да, най-случайно разликата е почти 20 хиляди. Павел се телепортва. Дали ще убие Инкс? Поли тут е фанат. Не е лош ултимейт. Умира Инкс и... Поли... И Зайрата дори не успя да умре. Добре. До тук 3 за... 3 бързи кила. 3 за 0 и тук играта свършва. Дайват на кула. На фонтан. Е, това... И това е победа за Турция. Dark Faces продължават на полуфиналите. Мисля, че това беше очаквана победа, въпреки много добрата игра на сръбския отбор. Опита си каза думата. И сега ще има кратко интервю с капитана на
Dark Passage, а след това ще продължим. Дали ни гледат?